Не мога да се движа в сървъра. Я. Защо така? Сега ще сваля някакъв друг скин. Защото това малко ми умръзна, пичио. Първо трябва да махнем Майнкрафта. После да си вземем нашите скинове, който си изберете. И трябва, като сложите скина, да го преименувате на Джар. Ето така. Много готов филимер. Кажи продължава слово. Такъв се квартирантика. Ами аз вижте, дай нямам кой да види. На Джар. След като го преименувате, слагате ето тук. Пишете процент 1%. Пишете процент АПП дата процент. Като напишете така, ви се показва една папка. След това, като отворите папката, пише Майнкрафт най-горе. После Bin натискате, отивате на предпоследното, трето, натискате с десния бутон и натискате Open With. Но там ви се появява WinRAR Arceus. След това натискате там и ви показва тук с Mob. Натискате Mob. Вземате скина и го слагате вътре. И ето сега скина ми е вътре. Гледайте. Пускам Майнкрафта си. Ето скина. Майнкрафта ми. Да знаете, че 1.4.2. Ето тук. Влизам в сайта с моя сайт в Twitch. И ето, аз съм с Спайдерменският. Виждате, много готин, нали? Ако искате да си го свалите, аз ще махна Майнкрафта, но ви не е задължително да го махате. Отваряте си интернета, Mozilla, пишете Майнкрафт скин. Ето Майнкрафт и пишете скин. След това има няколко начина. Ако натиснете първото, но ето, показвам ви този начин. Сега си избирате един скин, аз ще си избера ето този. Аз ще си избера ето този скин. И сега на този скин натискате ето тук. Ето ви го вече скинът. Ето отива скина ви. Като го сложите там, ето ви вече го имате. Но ако още не искате да го слагате, не го преименувайте, просто се го сложете в някоя папка или отвънка. И така вече може да си сваляте скинове. Това беше всичко, мен е Дани. Следващия път ще ви измисля нещо друго за Майнкрафт.